Искаш да ти покажа? Айде покажи, Няма, айде. телефона ми е вкъщи. Нямаш телефон, нещо време кой върви без телефон? Абе, не ми се занимава с тебе сега. Айде, покажи си акаунт. И от един месец опитвам да вземем платена на гостата Шимал човек. Много е трудно. Еми, какво да ти кажа? Извинявам се. За един месец се пробваш да вземеш платено на гостовата Шималева, човек. Да. И тя излезе госта в Йота и вече. И то ми е трудно, какво да ти кажа, платенем да го взема всичко. Ако имаш нужда, ще ти помогна. Нямам нужда от нещо, човек. Къде влизаш така в чужди разговори? Голям разбарач. Аз имам всички PlayStation. Всички PlayStation. Аз от 20 години играя на PlayStation. Ти на мен ли ще ми обясняваш? Аз съм най-големия геймер, целият град ме знае. Аз съм най-големия геймер. И покажи нещо как ще докажеш? Татуировка имам. Ти имаш ли татуировка на PlayStation? Не ми трябва, аз имам всички платини на всички игри. Какъв платен акаунт имаш ти, бе? Искаш да ти покажа? Айде покажи, Няма, айде. телефона ми е вкъщи. Нямаш телефон, нещо време кой върви без телефон? Абе, не ми се занимава с тебе сега. Айде, покажи си акаунта, нали сигурно ще имаш Какво да ти апликацията. показвам, бе? Ти нали си големия геймер? Аз съм Нали голем разбираш? геймер, аз мога да ти докажа, че съм голем геймер. Покажи, нали си взел платено ма? Не искам да показвам, изобщо не искам да занимавам с вас. Аз дойдох тук да ти помогна, да си миниш мисията, ти ми се прави сега на интересен. Големи геймери сте, значи, в този магазин. Платена ми има.